Честита победа, доста инфарктна, но все пак заслужена. Видях и бутилката за играч на матча. Как оценяваш този двубой? Вкара и гол. За теб доста добър матч. Ами, доста важен матч. Това преди казах и на колегите от Диана Спорт, че показахме този път характер. За разлика от някои други матчове, този път показахме характер. Дори с толкова млади момчета успяхме да обърнем слабия. Видяхте в началото много лош развой за нас, но се събрахме и мисля, че заслужено победихме. Сега ви предстои матч с Дунав, отбора, с който ще се борите така в долната част на тази група. Какво смяташ, че ще се случи в тази среща? Излизаме за победа. Това е нашата цел, да останем трети, евентуално да може да играем с Верея първи бараж, за да бъдем по-спокойни. Но в крайна сметка, каквото ще става, ще става на баражите, така че сметки по-скоро още от сега не трябва да си правим. Излизаме за победа. Трите точки са си за нас, така че надявам се просто целта е да останем в А-група. Отново към сегашния матч, като човек от защитата, до 11-та минута 2-0 за Славия. Как се случи това според теб и как намерихте сили да ги обърнете? Трябва да анализираме, защото за пореден път допускаме голове в началото на матча, което това е наша слабост и може би трябва да седнем с ръководството, с треньорите и футболистите, да обсъдиме, да гледаме записи и да видим точно къде бъркаме, за да не се повтарят грешките, особено с матча с Дунав, защото това е пряк конкурент, който трябва да вземе трите точки.